Здравейте, приятели! Днес ще снимам моите коледни подаръци. Това е последното видео за 2015 година. Днес сме 30 декември 2015 година. Много закъснях с това видео, защото просто някои подаръци дойдоха днес, а някои вчера и не са разпаковани дори. И да, нека да започваме с подаръците от една моя приятелка. Това е един. И тази много красива елха, която не знам какво е. От рапанчета, която има някакви малки маниста, като украси една червена звездичка. От това прекрасно пликче. Така, ще го сложа там да не го бутна. Така, също от една моя приятелка. Тя ми купи, значи отдавна искам този продукт на Батиста. Това е сухият шампуан. Мирише много хубаво на цветя. Просто уникален продукт. Просто винаги съм го искала да го изпробвам, но явно е ходила по София, го е видяла и го е взела. Много ти благодаря. Съвети. Също ми е купила, ще ви покажа, този е рибен, много е красив. С снежинки, ангелчета. Уникален е. Благодаря още един път, Свети. И това уникално фрутно, което много си харесвам. То е голямо. Не голямо, средно, малко, не знам, средно. С розов цвят е. Вътре има разделение за пари, както и много дълга редица с някакви неща да си слагаш. И отделение за монети. Пак благодаря, Цвети. От кака ми, която си дойде от Испания и с тата е опаковала ни подаръци и с баба. Тъй като ние не живеем в една къща, просто за Коледа бяха тук. Кака ми дойде вчера, на 29-ти. И дойде за тези много малки сладки бурканченца, които са много яки. Аз вече тук си държа фибички. И този, тук си е една бележка. Ето го подарък. Бе, разопаковам го пред вас. Най-уникалният ми подарък. Леле, Клубът на короната. Тези книги ги искам от Мъничка. Мъничка, трети клас. Четвърти, бърках. Уникални книги, просто. Обичам ги наистина. Това е Клубът на короната в сребърните кули, принцеса София и приемът на принца. Само че изглежда детски, но много ги исках. Това е Клубът на короната в сребърните кули, принцеса Кейти и танцуващата метла. Благодаря. Така, сега нещата от баба. От бабата, която ви казах, че е пакетирала заедно с Кака и с Тати. Тя ми купи това много яко. Как се казваш? Чекмедже. В което вътре има ето това малко чудо. Той дойде по говора. Това беше от Коледа, но не исках да го разопакетирам, тъй като баба каза да не го разпакетирам сега на Коледа. Аз много се очудих защо. И казах, баба, искам сега, но о май гад. Това е много яко. Просто баба ми го е купила на Коледа. Същия ден дойде и ми го даде точно на Коледа. Много е яко. Ще го сложа. Точно на Коледа ми го даде и аз тръгнах да го отварям. Баба каза, не го отваряй сега. И аз се очудих защо. То беше тогава в турбичка. И аз се очудих защо не ми го дава. То се оказало, че не е цялото. Как така не е било цялото? Още се чудя. Явно панделката я е нямала. Но може би не знам. И една игра, която е бесеница.
са частите. Да, благодаря ти, баба. Много плетох тази история, но просто и аз до сега ми е чудно. И от другата ми баба, това малко сладко мече, което пише I love you. Ето това е ангелче с този кръст, който е много сладко, красиво и благодаря. И Драндио, 4-та книга. Грешници. Обичам тази книга. Така. Подаръкът ни от Леля и Чичо е този. Сега той дойде вчера. Няма да ми повярвате, че дойде вчера, защото погледнете. Но. Те пакетиран. Леля ми каза, тате да го провери дали е добре. И те го провериха и да така изглежда така. Добре. Не мога да повярвам. Това е стопка за дискотека. Която има дистанционно и може да слагаш флашка с музика. И ето тези светлини прави, пуска. Много е тъмно. И уникално. Благодаря. Подаръците ми от мама. Едното е доста бебешко, но ще го покажа. Това е боя за коса, червена. Аз отдавна исках. И приказки, които аз вече направих на моя дама. Както виждате, тук я ожулих цялата. Това е Братя Грим, приказките на Братя Грим. А това са руски народни приказки, които са... Аз много обичам руски народни приказки. И бебешката играчка е тази кукла за прически. Пак си го харесвам, защото аз обичам да правя прически, на мамката е малко по-късичка и не мога да й правя прически, но на това мога. Така че пак благодаря. И на тази подаръците, последните ми подаръци, една страница Мандена. Разбира се, уникална книга. Аз я имах преди, но я изгубих, тъй като се местихме и плаче ми се. Грамадан Главан. Много яка игра. Настолна. С най-различни гадори. Как изглеждат нещата. И подаръкът, който не е опакован, т.е. който е опакован, е тази малка кутишка. Той е по поръчка. Тато каза, че е по поръчка самия подарък и затова дойде днес. Вчера, добърках. Днес дойде друго на майка ми подарък, за това обърках. Ау, майка. Котишка, вътре нещо трака. Леле, колко е красиво. Това просто не мога да повярвам, че мога да купя. Това го видях преди месец. Сега да го изкарам ли да ви го... Чакайте. Добре. Това е пръстен на знаме. То на Англия. Той е по поръчка, защото е сребърно и е много красиво. Просто най-якият подарък е този просто. Благодаря ти, тате. Винаги ще си го нося. И това е по поръчка, но просто поръчка е от сайт. Не е сребро или злато. По поръчка е от сайт. За това имах предвид, че е по поръчка. Уникално е. Просто всички подаръци са много хубави. Благодаря на всички, които са се постарали да ми подарят нещо. Много се радвам, че са отделили време, за да могат да ми ги подарят. Просто много се радвам за всичко, което са могли да ми дадат. Просто аз не очаквах, че тази година ще имам толкова много подаръци. Просто явно са мислили повече за мен. Просто много се оплетох, просто много емоционално, особено с този пръстен. Просто още не мога да повярвам, така че ще се видим през 2016 година с новият ми клип. Довиждане!